Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с предаването директно за младите по телевизия СКАТ. Аз съм Росен Цветков и днес за поредна събота ще ви срещна да с интересен млад човек. На гости ни е Стефан Попов. Сигурно се чудите кой е той, но всъщност той е доста известен и от най-известните влогери в България с прякора Чефо. Много мило скри, просто сигурно се чудите кой. кой е той. Ами да, защото си по-известен като Чефо. Нали, може да, да, да популяризираме е. името, нали? Здравей, много ми е много приятно е да си тук. Много за поканата, благодаря ти много. За нас е особена така привилегия, защото напоследък каним е доста влогари така. Остава ни, разбира се, Мъци и Киро Брейка, може би, да се готвят. Но... И, като ги изредихте всичките, <сък> решихте и е до мен да опрете ми се струва. Не, всъщност ти беше доста отдавна така плануван, може би yeah. от седмица. <сък> Мерси, е много добре. Доста, доста така напред го планувахме, но изчакахме малко да събереме ноу-хау и опит в снимането на влогари. Какво ще ни каже за тази интересна професия на влогарите? Защото знаем, че тя носи и а, доза така. Доса, как да го кажа, инфлуенсърството е роля в обществото, в съвременното общество, защото ти влияеш буквално на стотици хиляди млади хора и им а, така влияеш под една или под друга форма. Това е а, доста така, не знам, натоварващо ли е? А, по как го изпитваш ти? Казвам ти го най-искрено. Абсолютно. А, нова информация е това, което ще ти споделям. С нощи вечерта бях на нощен клуб. А, ако така предрагия зрител съм леко така с а, подпухнали очички, извинявайте. Но... Истината е, а, че през цялото време се чувствах отговорен. В нощния клуб доста хора нали, ме припознават, да, Аз виждам, че си мисли от цяла нощ за предаването, нали? <сък> Не си... но, но истината е, че няма как ти да се свиниш, няма как а, да се държиш, ако щеш ще непристойно, когато все пак наистина има хора, които ти стискат ръката и ти казват, човече, благодаря ти за това, което правиш. Така че искат се жертви това да, Искаш да се да кажеш. Показваш че за да се напиеш, трябва да смениш държавата, така ли? Ами, за да се напия зверски и да ме е срамно това, да. Поне в моят случай. Няко, някои хора не го правят. Някои хора дори от публичното пространство предпочитат да пият и след това и да карат и след това се гордеят с това. Но аз някак си имам по-различен поглед върху нещата. Добре. Това е, това е интересно, защото много от така... Известните или известни с това, че са известни хора в България, не, не, не рубуват на такива неща и ги да виждаме в особени пози, в които младите хора искат по някакъв начин да им подражават и те са така огледалото, може би, на, на светския шоу-бизнес в България, ако има такова нещо изобщо. Много просто, затова сме е на Тос Хал. да, друго, мога да допълня. <сък> Добре, интересно е, че защо хората, защо младите хора искат да подражават и всъщност те приемат повече теб като учител, отколкото може би изобщо учителите им в училище. И много сутринта гледах един от твоя видео, в което една учителка е всъщност споделила нещо от подигото сте. Да, да, нещо да. Какого... е нещо страшно. Там. Да, нещо такова, какого... но тя го е, на факта, че го е пуснала като образователно в, в часа, говори много, защото... А, така, подрастващите, младите хора, те те намират доста по-близък в общуването и ти вярват. Прав си човек, че това се случва с безпредседентна и така доболка, ако мога така да се изразя, искреност. М не мога да твърдя, че се е случило дори веднъж да съм опитал да подведа по някакъв начин аудиторията си. Това за мен те го оценяват. А и в целия 21 век на фалша, бързото забогатяване, нали, и ценностите, които са много далеч от това ти да си искрен. Ти колкото си по-нисък, колкото си по-угоден на другите, колкото си по-без мнение, конформист, всичко това някакси ще бута нагоре. Аз обаче предпочитам да го направя по дългия път и със сигурност ще ми отнеме малко повече време от това да козирувам на някакви хора. Но така ще запазя себе си и, и искам така да са и хората, които ме гледат. Наистина го искам и наистина го мисля, защото по този начин, според мен, ще живеем на по-добро място. Добре, как стигна до това, защото това, това е един път да стигнеш, да, да развиеш мисленето си до такава степен, нали, сигурно са, в зародише ще се стои и семейната среда, и всичко останало, но е доста трудно един млад човек да си каже, аз искам да съм различен. Много е по-лесно да копираме, много е по-лесно да, да се. Снижим, както се казва, да се съобразяваме с момента, с ситуацията, да не коментираме така, за да може повече реклами да имаме или нещо друго, или някаква друга облага. Доста трудно е нали, човек да се а, да гледа от високо на тези неща, да, да каже, ето, аз искам да дам нещо, защото а, искам нещо да оставя след себе си. Нали, всички се раждаме нули, но искаме да... Някой поне, искаме да, да починем като единици, да сме оставили нещо след себе си, както всички тези хора са оставили. Нещо зад гърба си, които са ни дали толкова много, искаме по някакъв начин да променяме, но виждаме, че масата от хора не искат, не искат да променят, не искат да, а, да са различни, може би така да а, го кажем. Абсолютно си прав цикълът е много порочен. Аз откривам и доста тъжна закономерност в предпочитанията на жените в България включително. И не го казвам, защото съм Мергени се чувствам най-самотия човек на Земята. Трябва да търсим да търсиме нещо. Търсим, добърно. търсим, усилено по села, паланки, аптеки и така нататък. Чак до Австрия се стига, май. О, май, да, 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 да не хващам тази тема. Но, Видяхме а, един пръст там, не знам. Да, да, да. Добре си гледал. Та по повод различността. А, факт е, че е много по-лесно ти да, да си като другите, така е. Тръгна да ти казвам това обаче за жените, което съм забелязал, че а, ако те малко си променят вкуса в в България и започвам да харесват някакви по-нормални момчета и го казвам абсолютно най-отговорно, защото го мисля, самите мъже цялостно ще се променят. Защото когато топ жените, ако искате така да се изразя в държавата, си харесват... Имиджмейкърите. Имиджмейкърите. Си харесват а, хора от криминалния контингент, хора, които не могат и вържат две думи в публичното пространство и си личи просто Uh, невежеста. И все по-рядко се с научни сътрудници от Бан, примерно. Или хора, които ходят на Олимпиади по математика. Абсолютно това не е така. Не не от най-търсените тези хора? Също... Ови не, ови не. И ако тези жени си променят малко uh, предпочитанията, аз съм убеден, че всички мъже ще спрат да, по така, да, да подражават на лошите герои в, в държавата и по този начин, тъй като няма какво да се лъжим, мъжете управляват по принцип и в България така, конкретно. Така е, така е наяве всъщност. Така е наяве. Да. Но, Но те са такива заради жените, ако мога така да се Нека изкаже. да поговорим малко за пазарната економика, нали, като влезе <сък> в а, този нали, разговор. Имаме търсене и предлагане. Всъщност не е ли същото, което каза за жените, вярно и за мъжете? Защото жените харесват точно определен стереотип. Мъжете искат да изглеждат така. А, жените харесват точно определен мъже. Веднага ти е, казвам. И започва, нали, едно надпреварване, нали, да, да изглеждам като мутра, да изглеждам като лихвар, а жените да изглеждат точно по определен начин. Не е ли такова, нали? като... Кипи, как си представяш лихвар? Любопитно ами, ми е. Така представя. с големи бар. Как тук, изглежда, нали? нали? Трябва да идеш в някакъв квартал, да речем, свободно и къща. А, Културни такива а, панелни светове, като Люлин, за да видиш обявите, малките обявите okay. по стълбовете. Човече, така... и, истината е, че това е реалността в България. Ние се степваме в един такъв малък жълтопаветен балон, ако мога така да се изразя, и почти не сме наясно с това, което се случва наистина в държавата. Нали, в тези прослойки. А иначе, а, по това, че казваш, нали, мате, мъже, жени... А... Ма, то се получава, да, но... Да, нали... Търси се, нали иска да стане мутра с определена черна кола, а момичето иска да, да прилича на. Точно това исках да ти довърша, да. А, понеже не знаех какво, какво ми беше споменало ти да провокираш тази мисъл в мен, жената избира мъжа, нали така? Така се води и така. Ние, Май, ние, на практика, всъщност, да, тя решава, нали, дали, защото в повечето случаи там видява в видеото какво се случва, когато си направихте женски профил в една социална да, мрежа. Да. А, знаеш колко съобщения ние, се получават. Ние само си мислим, че избираме, разбираш ли? Нищо не избираме нищо, абсолютно. Ние... Жената, жената ще реши кой. И когато в нея е този избор, тя поставя оценка на себе си по този начин, когато избира а, някой мъж. И когато тя харесва тези хора, които ми се навират и на мен самия от вестници, от медии, от реалити формати. какво да стане? Как, какво да бъде другото? Посланието тук как трябва да е? Избирайте повече математици, мили дами. Повече о, о, Нобелови Избирайте орият. повече четящи. Аре, така ще го кажа. Четящи и мислещи Защото... хора мислещи точно така а, и неконформисти, включително, защото ти пак може да си носиш а, немски марки с тричер типо тялото, може да си носиш естествено и чантички и да причаш едва ли не на някой квартален а всъщност да не си да си съснува номер глава, а в същото време тук много да ти сече. Аз познавам много такива, даже включително мога да нарека свои приятели и по никакъв начин не мога да ги сложа в другия кюб. Тоест, познаваш хора извън балона, така ли? О, да, разбира добре. се. Аз много се страя да бъда извън балона, защото трябва ти реалити чек. Доста, абсолютно. Защото някой път си направим една такава среда, в която си мислиме, че... Нали, особено си правиме среда от хора, нали, които са близки по мислене до нас. И, нали, така се развиваме, но всъщност събитията се случват някъде другаде нещо друго абсолютно. И ако не поддържаме тази обратна връзка, ние се ставаме наистина в един собствен свят и почваме да... Политиците много често го правят, Забелязал си, може би ти си а, човек, който обръщаш внимание на, и на политическия живот в България. Да. Виждаш как, като те изберат за нещо, загубваш всяка връзка с реалитито и абсолютно mm. нали... Приказка спираш, за стълбата. Спираш да си дигаш телефона и казваш, а какво ме интересуват те тук където са гласували за мен, те са някакви абдали там въобще нали, не мога, нали, сега аз съм над нещата, къде ще ходя да му върша работа или нещо, да му съдействам за нещо, нали, mm -hmm. съм такъв човек. Жалост, а, м някак си се прокорадва това, защото аз съм а, едно малко политиче така, нали, а, споменах ти в предварителния разговор, да. но хора ми звънят и ме питат, абе, ти що не караш такава черна кола или нещо там, нали, защото хората... Самото общество иска иска политика да е някакъв богат мастит човек, а всъщност защо те крадат или защо такова. Нали? Ами той така е свикнал. Е много, Българина много така е явно свикнал и така си го визуализира в своите представи. Политиците в Европа много голяма част от тях кметове на огромни европейски да. столици отиват на работа с колело, с градски с градски транспорт, с метро. Така човек Виждаш какво става. Това, е, това е както. Това е абсолютно всичко е свързано. В смисъл с предния разговор, Доли. Свързано е защото оприлечаваме си дадения човек на, на съответен тип. Какъв иска да изглежда? Имаме а, някакъв идеален образ за жена идеален образ за мъж. Псевдо... Идеален, нали? Който искат, искат младите хора да постигнат. Това предаване го започнах точно заради това, да, да сменяме концепцията, ако можем, с такива гости като те, които са мислещи, разумни, интересни, влияят на младите хора, ако може по някакъв начин да ги активираме и да ги направим проактивни. Да се занимават аз съм... с нещо, което. Да, аз съм абсолютно оптимистичен, че никога не знаеш на кого повлияваш по някакъв mm -hmm. начин. Така че може те да гледат. Деца вика хиляда души, ама на един лекичко да му штракне, то един след 30 години може да е начал на държавата и да промени всичко. Образно казано. Да, да, но. да но. Добре, да разкажем. Ние малко тръгнахме така разговор. Да, да. да, разкажем малко за твоя път до тук, защото Айде. а, не се е случва и така, че фу да застане пред камера и да каже, абе, аз съм тук супер готин, пич, имам 100 000 последователи. Това е път. Това е път и то сериозни усилия, сериозни а, така а, надграждания, които, които да. са се случили в твоя живот не може, нали, а ти да решиш и е така на 20, на 25 да кажеш аз тук ще ставам супер популярен, давайте ми кеш, няма проблеми, тук ще стана супер, супер известен, нали. Как, кое те формира като човек реално? Твърде многото откази. И твърде многото чуване на, на... на думата не. не, думата не. През цялата ми театрална мини кариера, която в момента е зад гърба, един ден може отново да се възроди, аз не съм получавал шансовете, които съм искал, ролите, които съм чувствал, че съм достоен за тях. И когато след поредния отказ, след включително участието ми в столичен театър, ми казаха, нали, моето момче, почини си малко, така малко на да те оставим. И вътрешно си казах, о, така ли, така ли, на ли, и почнах да си правя нещата сам. И от тогава всичко в живота ми потръгна в посоката, в която винаги съм искал. Добре, според теб какво е разковничето наистина да се борят с младите хора с, с отказите, защото знаем, че а, един млад човек, който току-що се формира, баща му, майка му, тези около 40-50 човека, които ние знаем по имена, които са тесния ни кръг, когато ни кажа, ти ще се занимаваш с театър, нали? Ти е загуба, или къде ще се занимаваш с политика, или къде си тръгнал, нали? Сбускаме се веднага с една стена, която ни казва Динай, нали, тук не може, ти трябва да си тук учител или инженер или нещо, нали, което... Значи, ключовата... Друга е трудно. Прав, прав си, прав е си, доста трудно. Ключовата дума е търпение. А, хората, и особено моето поколение, са свикнали всичко на момента да печелят, да, да консумират. Ние сме абсолютно консуматорско общество. Напълно на на си наясно. А истинските хубави Добре неща... Се. Да, стават с, след а, години, бих казал, работа Труд, в определена посока. Да, в смисъл аз не казвам нещо ново и не откривам Америка с тези mm -hmm. думи, но е хубаво да ги натъртя, защото вярвам, че хора, които ми имат доверие за тези неща, така ще им се отразят положително. Да, и все пак всеки да... В съвременния в свят трябва да свикнем, че ние не може да сме или само заварчици, или нещо, нали? Както ти, ти си 5 с неща. Нали, про... Знаеш го много добре, не може да... Нали, свикнали са нашите родители, нали, ставаш заварчик, ама тук вече има роботи дед завар. Не, аз искам място за заварчик, нали, трябва да ми осигурите и рева на държавата. Не искаме да се преквалифицираме нищо, че сме на 40 или на 50. Нали, свикнали сме, искаме това, което сме учили, да държавата да ни осигури работа. Нали. И чакаме. И чакаме и като не ни осигури, нали, сме нещастни и чувстваме. Защо не сме смели и не, не започваме да, да да работим върху себе си, да придобиваме нови знания, нови умения. Ако това не върви, ще стана друг човек. Ще... Нали? Хората не се раждат доктори-инженери, те стават доктори-инженери. Нали? Но повечето хора си казват, да, ама той е от такова семейство, да, ама на него съм му помогнали, ама сега ти го гледаш те, ама той някой му е дал нали, средства за да почне, аз се сега не мога. Нали? Повечето хора не осъзнават, че има много хора, които са абсолютно от минус 3-5 са започнали, не от нулата. Нали? Ми да, моят случай е такъв, че в крайна сметка татко ми е лекар, майка ми е, така, работи в оптика. По никакъв начин не мога да се свържа с театралната гилдия, нали, в този момент, когато съм кандидатствал в надпис, но колелото се, се завърта. И смея да твърдя, че когато успееш сам, наистина нещата са много сладки, защото аз знам, че в момента съм дори в това студио, благодарение на единствено на моят труд. Никой не е звъннал, не е казал, е тук има едно че от Варна. Семейство Попови не е както почват съдби на Кръстопът. Той е с възможности. Но имаше нещо такова. О, много е велико, да, да, да. София. София. Квартал Люлин. Заможният бизнесмен, еди кой Да. Много е смешно. Син на еди Нали, а, трябва да го натъртваме това, защото повечето хора така се обезкуражават. от тази среда, в която попадат, нали, от приятелската среда. Трябва да могат да го намокнат и трябва да, да свикнат от малки, от млади, трябва да свикнат с отказите. И да се борят с отказите и а, както теб да се а, така, а, мотивират от отказите всъщност. А че, то за тази работа ти трябва и сърце. Отново ще дам м един пример с така, м това да винаги да избираш, не знаеш, два пътя правилния път и лесния път. Към лесния път, дори мои близки приятели е, тръгват, работят в е, фирми, е, където нали, работиш, сейлс и така нататък. Много лесно в такива е, в такива телефонни разговори можеш някои неща да ги преиначиш. Аз също съм го правил. Mm -hmm. Ако тръгна да правя в момента, примерно, сейлс, мога да правя супер много пари. Аз съм убеден в това. Просто хиляда процента обеден. Аз съм го и работил извън България това. Но това е моментната инвестиция в благосостоянието ми в момента. Докато нещо дългосрочно, което искам да създам и оставя след себе си, то не е свързано с така мигновен финансов успех. Тук идва думата инвестиция, любима на нашите политици. Много от политиците не разбират всъщност какво е инвестиция. Те си представят, че като хвърлиш един милиард там, не, той не трябва да ти се върне. А когато инвестираш време, усилия, труд и средства, ние очакваме в дадена дата или 5 годишен или 10 годишен план да се върне. Това е инвестицията, които правят хората. Не е инвестициите, които правят държавата. Те винаги са на загуба в много случаите, въпреки каквото и да ги говорят политиците. Много, много често нали, те са фалирали буквално инвестиции. Ако ги правите в реалния живот, не ги правете. ще нали, свършите зле. Нали. Но а, инвестициите, които хората, самият индивид може да направи в себе си е точно това, което ти казваш. Усилия, време, търпение и така нататък, защото всичко това е инвестиция. Тя в един момент може да, да не се случи, но ти си готов с втори, с трети, с пети, шести план, в който след 5, след 10 години това да даде резултат, както ти казваш. Много хубаво, че употребяваш тази дума инвестиция, която повечето млади хора, за жалост, не осмислят не и може би тя е загубила така стойността си. А това всъщност движи, движи съвременния свят. Да, някой, който да. се е лишил, някой, който, който, се е лишил от нещо, за да има нещо утре или по-други ден да е, да е по-добър от това, което прави. Ами, вървиме към края на нашето предаване. Някакви така заключителни думи. Мотивиращи слова. Да, да, нещо, което, което, да, да остане така в, в нашите зрители. Чакай, че ще се спъна и ще падна тук. Ами, но, трябва да си смените столчета. Да ами, човеч, наистина, аз тук ще втай, едва влязох. Да, ще можеш ли да излезеш? Казвам, еми, не знам, ако поканете някой по-обемиш човек, той също, просто ще му влезе не, да не, не казвам къде. Целия стол. Не знам. тука Тук фики да гледа, нали? Кракав... <laughs> За крака се е тренирал тук, явно, добре. Мотивиращи слова, Аз достатъчно така проповядвам <laughs> моите не... идеи в, в, в YouTube канала си. Ам е просто всичко да се прави с, с едно на ум а, за другите. Гледах една много интересна поредица по Netflix и там се каза а, една много яка реплика за един а, отбор по американски футбол, който е успял да се мотивира благодарение само на една а, дума, на едно изречение, т.е. което гласи аз съм, защото ти си. Тоест само когато другия срещу теб расте, можеш и ти да растеш. И когато това се получи цялостна идеология на хората, които живеят в една общност, много по-различни ще са нещата. Тоест не да се радваш на нечия неуспех, на вуте да му е зле и така нататък. Чували сме за такива А напротив, напротив. Даже когато аз гледам да кажем успех ам, на, примерно, мой колега, ютубър, човек, който, примерно, прави някакъв интересен клип и постига много гледания, трябва човек да се изключи от своето его. Да види това, което е постигнал другия и да си каже, браво човече, благодаря ти, тук си го направи добре, аз ще взема това, така ще стана по-добър, след това другия ще види нещо хубаво от теб, той ще крадне и така всичко, всичко нагоре. Всичко растем заедно. Уважаеми зрители, срещнах ви с един много интересен човек, Стефан Попов, по-известен като Чефо. Беше много интересен разговор за нещата от живота, за влогърството, за това какво той прави, за да даде стойност на маите хора? Благодаря ви, вие с спредането директно за маите и до следващата събота. Довиждане!